Добро утро! Вие сте с първата емисия, посветена у нас за 9 септември. Аз съм Ангел Бончев. Великобритания и светът потънаха в скръб след смъртта на кралица Елизабет II. Съболезнования пристигат от цял свят, а в следващите дни животът в Обединеното кралство ще тече по различен начин. Следват подробности за промените и протокола след кончината на най-дълго управлявалия монарх в света. Множеството от хора пред Бъкингамския дворец не намаля през цялата нощ и въпреки проливния дъжд. Идват за да отдадат почет на кралица Елизабет II. Ценности, уважение, смирение и преклонение са сред най-често използваните думи за нейно величество. Цялата страна е натъжена и шокирана от новината. Тя беше най-дълго управлявалия монарх. Хубавото е, че успя да отбележи платинения си юбилей. Мисля, че всички сме горди с нея заради работата й и заради приноса към британското общество. Ще липсва много. Тя беше модел за подражание на много хора. Държеше на всички изконни ценности. Тя беше всичко, което някога сме искали. Знамената във Великобритания са сваляни наполовина. В целия Лондон вече има транспаранти със снимка на кралица Елизабет II. В знак на уважение редица спортни прояви и събития с развлекателен характер са отменени. Няма да стъчкуват жп служителите и работещите в пощенските служби. Днес съветът по наследяване официално ще провъзгласи новия суверен – крал Чарлз III. В 11 часа местно време ще забият камбаните на емблематични места като катедралата Сейнт Пол и замъка Уиндзор. Час по-късно в 12 се на обяд, почет на кралица Елизабет ще бъде отдадена с 96 топовни салюта, по един за всяка година от живота й. Очаква се крал Чарлз III да запише обращение към нацията, а вечерта е предвидена служба и бдение в катедралата Сейнт Пол. Погребението на кралица Елизабет II ще бъде с държавни почести и ще се състои в рамките на 2 седмици след кончината й. И още от днешния ден министрите на енергетиката от Европейския съюз се събират днес на извънредна среща в Брюксел, за да обсъдят мерки за въвеждане на таван на високите цени на енергията. Те ще представят актуалното състояние на страните си преди началото на предстоящия зимен отоплителен сезон. Служебният министър на енергетиката Росен Христов също ще участва в срещата. Очаква се министрите да обсъдят предложенията на Еврокомисията за налагане на таван на цените на руския газ, задължително намаляване на потреблението на електроенергия в пик часове, ограничаване на свръхпечалбите на компаниите, които произвеждат ток от възобновяеми източници и атомна енергия, както и предоставянето на държавна помощ за енергийните дружества. У нас екипи на жандармерията пристигат днес в потопените села Каравелово, Богдан и Слатина. Действията им ще са насочени към охрана на обществения ред и опазване на имуществото на хората там. След бедствието вече има сигнали, че мародери ограбват празните къщи на хората, които ги напуснаха след огромното наводнение. Местният кризисен щаб излезе с молба за помощ от доброволци, които да придружат органите на реда при обиколките. Министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев ще бъде отново в района на наводненията в Карловско. Посещението му е свързано с започналата проверка за евентуално извършена незаконна сеч, както и на продължаващите възстановителни работи. Вчера бяха обходени райони, където според местните хора има незаконна сеч, докато текат проверките. Земеделският министър Явор Гечев разпореди забрана на всякаква сеч в водосбора на селата, които бяха наводнени. Тези свлачища, които ваши колеги ги показаха образно като във формата на едни, айде ще използвам просек или скиписти, това са свлечена дървесна маса в едно с земната маса. Там не е извършвана сеч. В землището има над 60 позволителни за сеч по закона за горите. Половината са за местно население, за хората за дърва, останалото са за фирми, които извършват услугата добив до временен склад. Аз ще съм отново заедно с вас точно в 7. Сега останете. Денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов.